Осъзнаването на факта, че една епидемия е случайен процес, особено когато има свръхразпространение и се моделира с разклоняващи се процеси, в които 70% от заразените не предават заразата, но 5% от заразените пораждат големи групи от нови заразени, е от изключително значение, за да си правят специалистите правилните изводи за това какво се случва, когато се вземат управленски решения и се отпускат или затягат мерки. Зараза, която се движи чрез свръхразпространение, може да се елиминира, но може и да избухне и след дълъг период на тлеене. Когато имаш един болен, заразил 5000 души, както в Корея, или стотици случаи на заразени, които не са предали заразата, както бе в началото в Нова Зеландия, решенията се променят, а изчисленията за грипа не помагат. Свеждането до нула е сценарий, който за много от специалистите не е възможен, въпреки примерите с SARS от 2003-та, и ебола от 2014-2016, които бяха доведени до нула с помощта на специалисти по сложни системи. Оттам следват тактики, просто да се отложи пика на епидемията и да се примирим с това, че всички ще я изкарат. Дълго време масовите събития могат да не доведат до нищо, ако няма достатъчно свръхразпространители, но след това внезапно епидемията, която изглежда, че отихва, да избухне много по-мощно от преди. Така липсата на клъстери от масови събития не доказва, че те са безопасни. Контролирането на размера на събитията като концерти, мачове, училища, университети и други се оказва най-важната мярка, която стои зад отихването на епидемията. Всичко това е описано в една доста обширна статия на списание Българска наука. Доколко можем да уловим принципа на разпространението на заразата с математически модел, какво да очакваме краткосрочно и правилни ли са ограничителните мерки, ще ни разкаже именно авторът на този мащабен анализ, Лъчезар Томов. Това е предаването Гледна точка. Доктор Лъчезар Томов е преподавател в Нов български университет, департамент информатика, специалист в медицинската статистика и статистическото моделиране на епидемии. Работи съвместно с негови колеги от Медицинския университет и Българската академия на науките. Написал е редица статии и научни трудове. Последният му анализ, публикуван в списание Българска наука, проследява развитието на коронавируса у нас от първите случаи до сега. Добър вечер, господин Томов. Добър вечер, приятно ми е. На нас също и благодарим, че се отзовахте на нашата покана. Да започнем така, колко е страшна картината на пандемията към момента, според анализите, които сте направили? Мога да кажа как тя ескалира сега. Доскоро имахме средно по около 120 случая. Това беше до началото на септември. След връщането на хората на работа в офисите и след отварянето на училищата, в момента имаме експлозивен ръст. Имаме последните няколко дни по 500 и по 600 случая на ден, но непрекъснато нараства процентът позитивни тестове. Тоест ние не можем да хванем даже ескалацията на случаите. В момента имаме нещо, което се нарича епидемичен взрив или поне последната седмица е такава. Имате ли своето обяснение защо се получава така? Хората се върнаха преди няколко месеца още на работа. Да, учениците може би започнаха сега наскоро, но все пак цифрата е твърде голяма. Мога да обясня. Получава се една голяма мрежа. Имате отворени училища. В тези училища децата вътре в стаята са без маски и са по 30 деца приблизително в едни малки стаи. Гимназистите ходят по заведения през уикенда и вечерта, ходят по барове, ходят по дискотеки. Техните родители ходят в офиси и работят в офиси. Заразяването става в затворени помещения, в които стоят дълго хора без маски. Този вирус не се разпространява равномерно, а разчита на дългото стоене в затворени помещения. И когато свържете в една мрежа работните места с заведенията, с училищата, и това включва и болниците, тъй като при много от лекарите се влиза без тест и много от лекарите също не носят маски, както би трябвало да бъде, и се получава една голяма мрежа и един вирус може да по много начини да стигне до други хора. Получава се широка мрежа. Обаче след така последните изказвания на представители от Националния оперативен щаб не се говори нито за затваряне на градовете, областните градове, нито за затваряне на офиси отново. Какво се случва, ако това е начинът на разпространението на пандемията? Защо Националния оперативен щаб не мисли в тази посока? Защото има голямо съпротивление сред самите хора, тъй като много хора не вярват, че такъв вирус има. И също така правителството има проблеми с протести и не иска да
сваля своя рейтинг. А относно забраните, в така цитираната Швеция беше само препоръка да се работи от къщи, която ще изпълни на 100% от всички фирми, които това беше възможно. И те до момента работят от вкъщи и препоръката е до края на годината да се продължи да се работи от вкъщи за всички, за които е възможно. Само че в Швеция препоръките се спазват, а тук чакат заповед, защото искат да носят отговорност самите управители на фирми. Тук, за съжаление, всичко трябва да бъде задължително, защото хората не са дисциплинирани, нямат това доверие в правителството, което имат в Швеция. Понеже говорим за пандемия, кои са основните показатели, които говорят за мащабността на една епидемия, превръщайки я в пандемия? Най-важното нещо, което се гледа, е какво се случва в болниците, в хоспитализациите. Това нещо аз коментирах още през март, тъй като ние не тестваме достатъчно големи мащаби. Не тестваме начинът, по който това, да кажем, правят Германия или Корея. И при нас тестването не води до спад на случаите. Идеята на тестването е да води до спад. Откривате наведнъж хиляди заразени, изолирате ги, следващите дни ще имате по-малко открити, защото реално е спаднал процеса. При нас няма така зависимост. Тестването не стига, поради което ние трябва да гледаме как се пълнят леглата в болниците. И в момента имахме много сериозен ръст на болниците. Доскоро бяха 700 души, сега са вече 1200 и то в рамките на 10 дена. Почти има удвояване, така че това е достатъчен показател. В болница влизат хора, които са с двустранни пневмонии. Минимум бронхит с риск от влошаване. Т.е. ако е само бронхит и е само треска с седмици, те влизат, защото има, да кажем, риск от внезапно влошаване. Както почина жена в Търново на 35 години без придължаващо. Това се случва, да кажем, от емболия в белия дроб, тъй като вируса води до кръвосъсирване във всички малки съдове. Това коментират лекуващите лекари на болните от COVID в България. Поради риск от рязко влошаване може да има някой с бронхит, но минимум бронхит и тежка форма са в болницата и обикновено с пневмонии. И това включва и млади хора. И това, че младите хора не умират, не означава, че те не боледуват тежко и не се възстановяват с месеци. Аз лично познавам косвено момче, което е 18 години и още не се е възстановил от фиброза, прекарана през март заболяване. Спортист на 18. Тоест, очевидно, че дори при лекото... Проблема на този вирус е, че той не е предсказуем. Той е нов за човешката популация. Нищо не е предсказуемо. Млади хора карат леко, после развиват осложнения. Възрастни хора карат тежко, след това няма нищо, след като се излекуват. Тоест, това не е предсказуемо, един вид лотария. И хората си мислят, че са уязвими, когато са по-млади и здрави, но не е така. Именно, твърде много мнения се чуха за това, че вирусът е нов, абсолютно непредсказуем. Не се знае кога привидно здрав човек всъщност ще се влоши. Доколко обаче тези показатели, болничните легла, тежкото състояние на пациентите и тестовете, които се правят, могат да дадат реални сведения? Могат ли да ни подведат тези данни? Разбира се, тези данни не е пълната картина. Ако, например, ще ви дам с Испания. В Испания има около 40-50 хиляди починали от COVID, надвишената смъртност. И бяха открили около 400-500 хиляди заразени. Обаче направиха изследвания за антитела през май, през април и през юни и установиха, че около 5% от населението е прекарало болестта. 5% от 60 милиона, близо 3 милиона са прекарали. Тоест, доста хора не се откриват. И те използваха много точни тестове, при които няма възможност да се преувеличава броя заразени, така че реално 5% са били. Ние сме изпуснали със сигурност много заразени, които са минали без симптоми и които дори няма и да усетят. Тази болест все пак, при нея риска е за около 10-20% на населението, не за всички. Въпросът е, че не разбират хората колко много е 10% риск. Това означава за една здравна система, която е правена за промили, за 0,01% риск. Защото грипа няма такъв риск, какъв има това. Нашата система не е правена за такъв тип болест и не може да издържи на такъв тип болест. В статията в списание Българска наука привеждате и примери, като сравнявате сегашната епидемия, пандемия, с SARS от 2003 и Ebola от 2014-2016, възоснова на математически изчисления, които всъщност са свели епидемията до нула тогава. Възможно ли е сега това да се случи? Ако не, защо? Мога да кажа сега. SARS 2003, SARS, после избухването отново в Корея 2015 и Ebola, бяха сведени до нула с помощта на модели, свързани с физиката, с ядрените процеси,
така наречените разклоняващи се процеси. Те дават вероятност сама да изчезне една епидемия. И в зависимост от мерките може да се сметне. Всъщност тези модели показват, че епидемия може да стигне до нула и при правилните действия бяха ръководени от един физик от щатите, който основа Института за сложни системи в Нова Англия, Яни Рибариан. Той ги ръководи и успяха да с определени действия промениха политиката в случая с ебола, промениха политиката да се разнасят ковчезите на починалите, за да не се предава. Там се предаваше по-трудно вируса. И когато прекратиха това разнасяне на открити ковчези с починали и ходих от врата на врата да намират кой има симптоми и да ги изолират, успяха да го спрат. SARS 2003-та, също в сравнение с този SARS, беше относително по-лесен за спиране, понеже при него нямаше такива приносители без симптоми. И успяха да открият, изолират всички и да спрат. И отново там беше така. Един-двама души изразяват 300 човека, много от заразените не предават нататък. Когато имате такъв профил, малко хора заразяват много други, може да се прекрати една епидемия. Ако епидемията е като грипа, който е равномерен, не може тук така да спре. А дали сега може да се направи, има държави, които имат относителен успех. Например, Нова Зеландия имаха 100 дни без нито един нов случай. В Вухан, в Китай, не са видели нов случай от месец май и в момента те си правят всякакви партита на открито, без проблеми. А в, например, в имаше нов един град в Китай, вече не помня кой, откриха 9 нови случаи и сега ще тестват цялото население, 9 милиона на града. С това масово изтестване няма да има нужда да го затварят и ще нулират епидемията. Корея управляват епидемията без да затварят за повече от 1-2 седмици при нужда, без да затварят заведения и фабрики, като правят много широко тестване, публично се оповестява къде са всички заразени, изолират се заразените в специални помещения да ги контролират заради това внезапно влошаване, т.е. да намалят смъртността и да не заразяват други. И при нужда сега в село имаха ново избухване, което го владяха с 2 седмици и затваряне на училища, заведения и други. И сега отново отвориха, отново контролират заразата. Те са 40 милиона държава, село е изключително гъсто населен и голям град. Помощта на тези мерки с тествания, с 100% носене на маски от всички, включително и в класни стаи, с умен подход, управляван от много интелигентни хора, с сериозни възможности технически, свързани с мобилни приложения, се контролира без да се спира икономиката. Така направиха в Тайван. Има нещо интересно и това, че раното реагиране прави много ефтино овладяването на епидемията. Тайван и Монголия реагираха на 23 януари. Имат изключително малко случаи, малко умрели и всъщност не се наложи да се затвари изобщо икономика. При а как тогава, казвате ефтино? Каква беше цената на това ефтино? Затваряне икономическо, много малко починали хора, много малко разходи медицински, защото е изключително скъпо лечението. Дори в България е скъпо лечението. Още повече, че някакъв процент развиват увреждания, които трябва да се лекуват. Има голем риск за възпаление на сърцето. Тоест, това е дългосрочно с някакви разходи медицински, поне в рамките на 2 до 5 години. Скъпо е да се лекуват тези болни, скъпо е те да бъдат вадени от икономиката, като са болни, да не произвеждат. Също така, други около тях се оплашат и спират да потребяват, спират да ходят на заведения, защото ги е страх. Логично е. Скъпо е, когато имате епидемия. По-ефтино е началото да се спре, докато още в яйцето, така се каже. За тестовете. Принципът на кого да се правят дава ли реална представа за разпространението на заболеваемостта? Дава представа за тенденции, но при нас имаме критерии за тестване, които са, според мен, са съмнителни, свързани с училище, защото нямаме много голям капацитет. Например, когато се открие едно позитивно дете в един клас, целият клас се карантинира, но децата там не се тестват масово. А те могат да бъдат, те най-често са без симптоми. Ако са заразени без симптоми, може да го предадат на своите родители, може дори техните родители да не развият симптоми, но те да го предадат някъде, където са ходили без маска и на 2-3 квартала оттам някой да получи влошаване и да влезе в болница. И специално за децата няма представа реално колко са заразени, там не се тества много, поне от това, което знам, тъй като РЗИ не си публикуват методологията подробно. И това, което говорим с колеги, които се да случи, е, че като цяло не се тества достатъчно при откриване на случаи при деца в училище. Учителите се тестват, но не толкова децата. Връщам ви отново на мерките, понеже пак заговорихме за училище. Виждаме стремеж към овладяването на пандемията с много мерки и ограничения, но кога пандемията може да се превърне в неуправляем процес? Ами в момента изглежда като неуправляем процес, ако се остави така, както сега. Когато имаме експоненциално растеж, т.е. много бързо имаме кратко време на отвояване на броя заразени, тогава тя излиза извън контрол, защото няма капацитет за тестване, с който да може да се проследи в реално време всичко. Затова, когато има такова избухване, както беше в други държави като Корея или Германия с голямо тестване,
те имаха избухване в кладница в Германия, тогава се затваря наоколо всичко, за да могат да се хванат заразените. Ако имате такава ескалация като сега, с кратко време за отвояване, не можете да настигнете по никакъв начин с каквото и да е тестване предаването. Затова трябва временно да се затвори, за да може да се изтества. Най-добрият случай се затваря за една-две седмици. А основното важно нещо за всяка една държава е здравната и система. В такава ситуация, разбира се, колко може да издържи нашата, следвайки статистиката? Аз честно казвам, не знам и сега как се издържали. Тези хора работят без почивка, работят в стресова среда. Вярно, че са предимно млади лекарите, които са на първа линия. Не знам, това трябва да кажем всички специалисти, но според мен при такова избухване, ако то остане неконтролирано, е въпрос на време. И то не на дълго време да... Тук легла включваме, има, разбира се, и легловата база, която към момента е заета. Легла има, лекари няма. В интензивно отделение, както казаха специалисти, ви трябват по 2-3 сестри, 2,5 сестри на интензивно болен. Ако имате една сестра на 30 човека и вероятността да оцелеете като интензивно много ниска. Ние спасяваме под 50%, в Германия спасяват около 60 нещо. Каква полза имаме от интензивно, ако шанса да се подобрите не е голям и няма да оцелеете като там? Интензивно означава в реално време грижа за пациента. Непрекъснато е в риск. Непрекъснато се случва нещо, непрекъснато трябва да се реагира. Тази болест не е много управлявана. Това коментират лекари от Франция, от Германия, от Италия, като българи, които лекуват COVID болни. Нов вирус, неприспособен към организма, не е управляем. Обаче много противоречива информация виждаме и чуваме, и то не само от хора, които вярват в различни конспиративни теории. Много учени с дипломи, лекари твърдят, че вирус няма. Как се получава така? Коя е вярната информация? Как да отсеем между толкова много информация, с която сме затрупани? До сега няма лекар, който да лекува болни с COVID, който да каже, че такъв вирус няма. Това са хора, които са далеч от реалното лечение и тук се намесват идеологии, политически възгледи и други, които пречат на предтрежната преценка. Ще дам пример с един учен, който е сред най-цитираните в областта на медицинска статистика, Йоанидис, който направи няколко грешни оценки, въпреки че е сред най-добрите света. Първо каза, доказано грешно, първо каза през април месец, че в САЩ ще загинат не повече от 40 000 души от тази това заболяване до края на епидемията. Към момента са доказани 220 000, надвишена смъртност в близо 300 000. Тоест, той сгреши много. След това каза, че вероятността човек да се зарази е много ниска, а всъщност тази вероятност зависи кога свършва епидемията. Ако епидемията свърши на ниво, в което половината хора са се заразили, вероятността се заразите близка да ти е 50%. Може да и повече, ако сте на определена професия. Така че може хора на най-високо ниво, водени от своите идеологии или политически възгледи, да говорят, да правят големи грешки, въпреки експертизата си. Затова трябва да се доверяваме на хора, които работят пряко с вируса и с болните. И аз затова слушам и говоря с лекари, които са в Франция, България, Италия. Гледам най-добремите експерти в света, като Фаучи в Штатите. Фаучи, който има огромна заслуга за лечението на доста заболяване, включително и за ХИВ, включително и като учен и като ръководител на институт. Гледам най-добрите света и те какво казват. Следя какво правят азиатските държави, които се правят най-добре, и източните държави, тук включваме и Зеландия и Австралия. И просто аз гледах консенсуса. Учените, които казват, че няма вирус, са малцинство. И чисто вероятностно е по-вероятно да се прави консенсус от най-добрите света, дори да има двама-трима кадърни учени, които са против. Защото те са двама-трима от десетки хиляди. Ако се поучим от пандемиите от миналото, и в близкото, и в по-далечното, какъв е периодът, в който оптимистично можем да се надяваме към завръщане към нормалността? Зависи каква политика имаме, за да действаме. Но според мен по-скоро трябва да се адаптираме не към ново нормално, а да се адаптираме към ситуацията, за да оцелеем. И тази адаптация, поне според мен, ще ни отнеме при нашите условия, тъй като ние нямаме желание и воля да правим истинско заключване, както правят Китай. Това ще ни отнеме според мен време до лятото. А иначе можем много бързо да подобрим ситуацията в момента, ако временно предприемем някои ограничавания в места като София и Благоевград, на дискотеки, на училища временно и увеличим капацитета за тестване, инвестираме малко в рези, можем да направим някаква нормалност, но при някакви ограничения. За съжаление, на Запад политиците непрекъснато отпускат временно мерките, както беше в Англия, разрешиха ходене по пъбове и така нататък. Това доведе сега до огромен прираст на заразени. Отново трябва да затварят. Просто е предсказуемо, че някои неща не могат да бъдат известно време за по една-две години, не могат да бъдат използвани по този начин, трябва да се приспособи бизнеса с помощта и на държавата.
Иначе само се отваря и затваря, всеки път обаче се отваря на ново ниво, по-високо, като се затвори и свали нивото заразени, то се сваля до повече заразени. Ето вижте как беше в България. Стигнахме до 6 случая на ден. Отпуснахме едновременно всичко, много неразумно. Стигнахме 350 случая на ден. После имаше спад, летен спад, който водеше средно до 120. Новото нормално беше 120, не 10. Сега имаме взрив на 600, на 700, 800, който вероятно ще имаме. Когато успеем да го владеем, ако тръгнем да го владяваме, няма да спадне до 120 средно. Ще имаме много по-високо ниво на нормално в кавички. Тоест една от мерките с справянето е локализирането на огнищата и тяхното временно затваряне, ако правилно ви разбирам. Къде сме ние? Всичко на ключови места за свръхразпространение. Размера на събирането е всичко. Намалете размера на събиранията и продължителността на събиранията и контролирате. Къде сме ние при справянето с ситуацията на общия европейски фон? Понеже все се сравняваме с държавите в Европейския съюз. Мога да кажа с нашите съседи. Доста по-добре сме все още от Румъния и много по-зле от Сърбия. Общия фон, цяла Европа е нагоре, навсякъде имат притеснения, в Германия имат притеснения за развитието, Англия имат много голям скок, в Испания не се обявява дори правилно смъртността. Има Европейска агенция за надвижена за смъртност, която регистрира доста време надвижена смъртност в Испания, която не се обявява така. Тоест дори в момента не регистрира всички починали. Навсякъде има проблеми, защото това е просто епидемия, може би не толкова голяма, колкото испанския грип преди 100 години, но подобно, с две серии от вълни. И тук не е заради мутация на вируса, защото лятото не беше потисната достатъчно по света епидемията. Отпуснаха се твърде много мерки и сега плаща се цената на летния купон навсякъде по Европа. Но според мен в Европа ще реагират доста по-качествено, по-бързо, защото като цяло доверието в правителството на Запад е по-високо от доверието в нашето, което много пречи на действията на своето правителство. Той има желание да свърши нещо, няма доверие в него и протестите, които и съответно той няма инструменти да действа. Благодаря ви. Няма толкова невярващи, колкото тук. Благодаря ви за този разговор. Да се надяваме на повече осъзнатост от към информация, за да се справим с тази пандемия. Всеки може да свърши нещо от нас. Всеки може да носи маска в закрити помещения. Всеки може да се опита да работи от офиса, за който е възможно. Може да се опита да си мие ръцете както трябва по-често. Да си ограничи излишните излизания, да не ходи на дискотеки и ресторанти всеки ден по всяко време и така нататък. Всеки от нас може да свърши нещо. И да не ходи с хрема да види баба си, ако може. Благодаря ви още веднъж за този разговор. Това, уважаеми зрители, беше доктор Лъчезар Томов, специалист по медицинска статистика и статистическо моделиране на епидемии. Това беше и от нас гледна точка за тази вечер. Останете с програмата на телевизия СКАТ.